Пък в една чудно хмутска вечер, когато южният вятър ухаеше на пържени петуни, хмутът обаче, тъй както се люлееше на стола си, каза на хмутицата, например. Обаче тази вечер нещо ще се случи. Всяка вечер нещо се случва, отвърнах мутицата. Но когато сме будни, се случват повече неща, отколкото когато спим. С нощи, например, единственото, което се случи, беше, че заспахме, забелязали. Хм отговори хмутът, което беше доста хмутско от негова страна или поне доста неопределено. Някой като че ли почука. Хмутицата отвори вратата, после отвори устата си и остана така. Кой е? попита обаче. Някой. Отвърна някой и влезе в хола. Той приличаше на хмут, но не приличаше. Гледаше като хмут, но не гледаше. Вечерта е хм, хм, хмутска, смятам, каза. Обаче доста, отвърна обаче. Настана мълчание. Хмутовете се разглеждаха един друг, сякаш искаха да открият десет разлики. Били почакал тук, моля, каза любезно хмутицата, която беше успяла да поукроти изумлението си. Ние ще отидем в другата стая да те обсъдим. Обаче и, например, затвориха вратата след себе си. Обаче той е хмут, но не е, каза хмутът. Майка му е била хмутица, баща му не, каза тя. По-скоро баща му е бил хмут, а майка му не. Той е почти хмут. Какво ли иска? Почуди се хмутицата и хмутът забеляза, че връщетата на пръстите й потрепериха. Той пък усети леко помръдване на брадичката. О, не, помисли си, най-много мразеше страхът, който се крие в брадичката, защото него другите винаги го забелязват. Ако ти потреперят пръстите, можеш да ги скриеш в джубовете на жилетката си, после да съблечеш жилетката и да я захвърлиш някъде. Така никой няма да разбере. Обаче се хвана за брадичката и отвори вратата на другата стая. Така, добре, обаче кажи направо кой си. Аз съм продавач на невидима собственост, каза почти Хмутът. Приятно ми е. Искате ли да си купите нещо, така е, или иначе минавам от тук? Никой никога не минава от тук, казах мутицата и пръщата ти потрепериха. Всички минават само от там, каза и брадичката му помръдна. И аз мятах да мина оттам, каза почти Хмутът. Но мисля, че никога не можеш да минеш оттам, ако наистина искаш да минеш от някъде. Защото, когато приближиш до оттам, то остава тук. Определено има някакъв проблем с пространството, но не това е важното. Какво ще купите? Продавам всичко. Обаче ние нямаме нужда от всичко, бързо каза Хмутът. Защото няма къде да го сложим ли? Предпазливо попитах мутицата. Това е невидима собственост. Никак не заема място. Намеси се почти хмутът. Мотицата усети как пръщетата и престанаха да треперят от тревога и започнаха да треперят от вълнение. Продавате ли лунички, например? Попита и очите й се разшириха в очакване. Какви ги предпочитате? Например, златисто кафяви. Усмихнати обаче. Записвам. А за хмута можем да поръчаме тръпчинка за брадата, например. О, каза хмутът и си помисли, че страхът в брадичката му много си е проличал. Каква да бъде? Попита почти делово. Например, дълбока, весела обаче. Запомних А колко ще струва всичко? О, колкото можете да си позволите! По две, не повече. Хмутът извади всичко, което можаха да си позволят. Прибави към него и това онова, което не можеха хубавата лъжица за сладко и по-новия парцал за кухнята. Утре сутринта, когато се събудите, всичко ще бъде вече доставено, но не очаквайте да го видите. Усмихна се почти хмутът и отвори външната врата. Довиждане, каза хмутицата. До невиждане, поправя хмутът. Почти се усмихна одобрително и почука на отсрещната врата. Знам, каза някой отвътре. Всичко чух. И отвори вратата. Той се казваше Няма никой вкъщи. Мразеше да му идват гости и винаги, когато някой почукваше, викаше Няма никой вкъщи. Нагалено му казваха Няма. Няма, каза. Искам параван. Какъв по-точно? Много тъмно черен. Да отделя онази част на стаята от тази част на стаята. Мразя онази част на стаята. Тя продължава твърдена там и никак не съм сигурен, че докато съм толкова натук, там не се случва нещо страшно, което не бих искал да се случва. Да мърда някой, някой да кашля или да си реже ногтите. Искам никак да не виждам онази част на стаята, която почти не виждам, защото тогава там няма да се случи нищо лошо. Интересно. Никога не съм продавал невидима собственост на някой, който иска неговата собствена собственост да стане невидима, каза почти хмутът. И няма да ми продадете паравана? Притесни се няма. Напротив, ще ви го продам. И то два за по-сигурно, но ще бъде скъпо. Да бъде, каза няма никой в къщи и плати толкова много, че за малко да го прекръстят на няма нищо в къщи. Много доволен, почти затвори вратата зад себе си, а в коридора вече го очакваха няколко хмута. Искам шкаф пълен с както са ви бисквити. Записвам. Искам стълба, с която да стигам от първия етаж до всеки друг. Записах. Искам нещо, което никога до сега не съм виждал. И никога няма да видиш. Почти хмутът записваше, записваше. После само се правеше, че записва а накрая започна да се преструва, че помни. Прибираше това, което му даваха хмутовете и само веднъж върна една сапонерка, защото му се повтаряше. Когато всички заспаха, мечтаяки за утре, той тръгна някъде натам, с надеждата, че то ще стане тук, преди някой да се е събудил. Пък сутринта беше чудно хмуцка, миришеше на намерение за шампанско. Пръв се събуди, няма никой в къщи и веднага погледна към онази част на стаята и я видя. Тя само си мисли, че я виждам, каза си, защото преди я виждах, а сега там има невидим параван. Ако само можех да й обясня, че не я виждам, тя щеше да изчезне. И няма никой вкъщи се почувства много спокоен. Не виждам да имаш лунички, каза обаче на хмутицата, например. Обаче изглеждаш така, сякаш си мислиш, че имаш и си много по-хубава. И ти май нямаш тръпчинка на врадичката, но аз знам, че трябва да е там. И. Например, се вгледа много внимателно. Мисля, че я виждам. Пък и не съм проверявала дали имаш сърце, например, но знам, че е някъде там, малко под тръпчинката. Затова е тръпчинката би трябвало да я има малко над сърцето. Къде ли да сложа този огромен шкаф с бисквити, когато след като не е заема никакво място, бих могъл да го сложа навсякъде? Чу се някъде отгоре. Дали с тази невидима стълба мога да стигна толкова нагоре, че да се изгуби от погледа си? Чу се някъде отдолу. О, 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 това е най-хубавото нещо, което някога не съм виждал. Ще го покажа на всички. Чу се някъде от всякъде. Жалко, казах мутицата от предпоследния етаж. Спях, когато идва от продавача на невидима собственост. О, той каза, че пак ще дойде. Например, идната седмица. Каза, например, и подари на хмотицата две усмихнати лунички от своите.